Къде отиваш? На теб говоря. Какво по дяволите правиш, Лиса? Играе лошият, както го искаш. Защо да искам такова нещо? Защото това те прави добрият, Фладурче. Ти дойде тук при нас лудите. Цялата тъга и разкаяние. Сега си тръгваш и всички си изкълчиха ръцете да те поздравяват за смелостта. Браво! Трети номер на мястото на Чепорка излиза двойка. Какво, не ме ли харесваш вече? Не те харесвам. Чухте ли? Защото си свободна. На трети номер... Мислиш ли, че си свободна? Аз съм свободна! Ти не знаеш какво е свободата. Аз съм свободна! Аз мога да дишам. А ти ще се задушиш в обикновения си шибан посредствен живот. Само едно нещо не мога да разбера. Толкова много бутони има на този свят. Твърде много бутони, които молят да бъдат натиснати. Направо молят да бъдат натиснати. Нали се сещаш? Просят си го. И затова се чудя. Затова направо се очудвам, защо никой не е натискал моя. Защо съм толкова пренебрегвана? Защо никой не се протегне и не извади истината на бял свят? И да ми каже, че се провалих. Че съм една студена кучка. И че родителите ми предпочитат да съм мъртва. Защото си вече мъртва, Лиса. Никой не го е грижа дали ще умре, защото ти вече си мъртва. Ти не можеш да обичаш, затова и вечно се връщаш тук. Ти не си свободна. Вашите аплодисменти за Маринела и Диана.